100 години Бабич в Нова Зеландия. 10 години Бабич в България. 10 български истории за вино. Осем и 46 минути България, където да си. 22 април, петък е. Време за винените истории в Дарик кафе. Кристина Иванова от Bibendum е тук. Добро утро, Криси. Добро утро на всички. С твоята гостенка Елена Некова от enosiasti.bg. Здравей, Елена. Добре. Добро утро. Прекрасен ден е навън. Идеално време за разказване на една история, за приятно изживяване, прекарване, предизвикателство, която никога не започва, както сте написали в enosiasti.bg, събрахме се на салата, нали? Това всъщност е на авторите на компанията. Така, добре. Да. Сега, да кажем първо по-важното, защото сега не сме разказвали, Криси. Да. На babich.bibendum.bg Bibendum внася от 10 години вината Бабич, а те пак се произвеждат от 100 години. Да. И тези кръгли годишнини карат Bibendum първо да предизвикате хората да разкажат своите винени истории. Точно така. И точно на този адрес, babich.bibendum.bg, те могат да видят пълните условия, какви истории да разкажат, къде да ги публикуват, как да ги изпратят, с какъв хаштаг и най-важното, какво могат да спечелят. Криси. Да, могат да спечелят много неща. Винени, не толкова винени, но наистина на тази страница babich.bibendum.bg има историите на различни личности, които така отключваме една след друга. Има и правилата и цялата кампания, съвсем така широко описана. Има един бутон, сподели своята история, с който всеки може да изпрати кратък текст, есе, може и само снимки, които описват неговата видена история. Така. Накрая идеята ни е да изберем най-добрата, най-интересната история, която да пътува до Хърватия, а другите, които сме определили като не чак толкова интересни, имат пък много по-различна награда. Например, вино за една година, което естествено е Бабич, или за половин година, което да си пиете спокойно. Което ще рече нещо от сорта на десетки бутилки. Десетки бутилки, десетки кашони. Кашони. Летят и към хората разказващи винени истории. Добре, сега е време за история номер 3 в нашите срещи. След нашите приятели от Apple Wine, след Белослава, Елена сега ще ни разкаже нейната история, свързана с виното. Да, нашата история е свързана с едно пълно потапяне. Тоест, за да научим повече за виното, искахме ние да направим вино. Разбира се, ние нямаме техническите и интелектуални възможности напълно сами да го направим. Затова си наехме 2 реда грозде от една изба и ги обработвахме под техен надзор цяла година. От зарязването до гроздобера. И след това с техните лози бяхме в избата, където също, доколкото се може лично, направихме всички процедури. И в момента виното ни отлежава в едната бъчва, която е нанопроект. В очите на избата за нас е всичко най-големият ни проект. И всъщност заснехме всеки етап от този процес. Имаме нещо като мини-сериал, но всъщност това видео, което е като част от кампанията, е направено напълно изцяло за нея. И общо взето в 3 минути включва всичко, което се е случило. Видеото е много интересно. Аз видях вашата история. Да кажем, че ти и Мария Трополска сте екипът на Еносиасти. Къде пък дойде идеята за този винен блок? С Мария ходихме по доста дегустации много преди да започнем блога и курсове по дегустация. И всъщност любовта ни към виното ни кара да го направим, за да споделяме и да имаме мотивация да учим повече. Защото и двете сме магистри и беше странно изведнъж да отидем и да запишем, примерно, енология в Пловдив. Тоест, това ни беше единственият алтернативен вариант, да имаме достъп до най-вълнуващите истории от една страна
и да имаме достъп до енолозите и хората, които не се направят вино, тъй като те са най-интересни за нас. Българското вино ли е акцента? Да, може да се каже, че българското вино е акцент, но ние пътуваме много. Всъщност, до сега сме отразили доста дълги пътувания в Италия и в Словения. Тоест тези пътувания неизбежно са свързани с много посещения на изби и всъщност запознаваме читателите и с други места. Кой е най-българският сорт вино? Много, много тежък въпрос и по-скоро няма да, може би да има еднозначен отговор, но аз лично обожавам Рубин. Тоест, това не значи, че е най-българския, но за мен е прекрасен. Добре. В видеото е много впечатляващо. Всъщност то наистина е около колко 3 минутки. Обаче колко време ви отне целият процес? Миналия март беше зарязването и всъщност някъде септември беше гроздобера и на практика много неща се различават от такъв идеалистична представа за тях. Тоест, ние си представяхме, че гроздобера ще е едно слънчево време, на зале слънце, най-накрая ще си отворим една бутилка вино, ще се радваме с приятели. Изобщо не стана така, беше много студено. Лозето е в долината на Струма, но всъщност е в полите на Рила, където времето е много непредсказуемо. И всъщност брахме при 11 градуса. Нямахме избор да не берем тогава, защото след това ще да има много сериозни валежи. Всъщност никой не пожела да дойде в този студ, т.е. бяхме само ние. И след това в избата се оказа, че ще се използва по-голям съд. Ние не знам защо си мислихме идеалистично, че нашите 300 бутилки всъщност са 225 литра или към 520 кг грозде. Всъщност те се бенефицират в по-голям съд. Той се смесват с друго грозде и също ние си мислихме, че всичко ще протече по определен начин. Разбира се, в това няма нищо лошо, така на практика се случват нещата и такива са съдовете в изпита и такъв процеса, но наистина беше много различно от това, което си представяме и мисля, че е за добро. А какво предстои сега, специално за тези 300 бутилки? В момента работим върху бранд, т.е. регистрираме марка и съответно мислим върху визията на етикета. Избрали сме си дизайнер, така че работим вече по външния вид. Да го завършим процеса. Между другото има опитваш тук в един от кадрите. Да, опитвам от съда. Все още не съм опитвала на по-късен етап от бъчвата, което и мен ме тормози, но се надявам скоро да се случи. Да. Какво това изживяване, което двете сте имали с този експеримент, така да го наречем все още експеримент, какво ви донесе към познанието за виното? Всъщност, едно от тези неща, които се различават с очакванията, че ние искахме да научим много. Всъщност това се и случи, но имаме все повече въпроси за всички от процесите. Особено в избата нещата се случваха изключително бързо. Студена мацерация, ферментация, това са процеси, които са толкова сложни и всъщност ние ги гледахме отвън с малки инструкции от енолозите. Тоест имаме много повече въпроси сега, след като завършихме процеса, но това е в реда на нещата и ще търсим отговори за напред. Аз препоръчвам на всеки, който се занимава с блог, специализиран блог за нещо, да направи такова потапяне, каквото вие сте направили. Да. Защото много е лесно, ми се струва, да изказваш мнение, да даваш, да правиш ревюта и така нататък, как се опитвайки само. Да. Не, влез в нещата, как се случват, нали, наистина, за да имаш още по-добавена стойност към това, което казваш. Всъщност аз изобщо не очаквах, че времето на лозето ще ни се отрази толкова добре и че толкова облагородяващо и всъщност информацията за налозето и това колко неща трябва да се знаят, за да работиш там както трябва, е изключително сериозна и всъщност у нас не се дооценява точно тази част от труда на хората. Няма агроном на годината, няма
нещо, кой ще спечели златните бутуши. Не. По-скоро енолозите са звездите в един такъв процес. Всъщност агрономите са тези, които се грижат за лозето всеки ден и всички твърдят, че доброто вино става на лозето. Всъщност това са ни недооценени хора, които се грижат за виното в най-смисления момент. Да. И хората, които всъщност пък и решават какъв вкус да дадат на виното, какъв аромат, какъв цвят, така нататък. Те кои са тия хора всъщност? Агрономите, да, да. Агрономите, с които ние имахме удоволствието да работим, всъщност ни показаха много неща, но в съвременното винопроизводство има много практики, които са абсолютно предизвикателство за един наш агроном, който, да кажем, изобщо като образование на време учил повече за, не знам, ябълки и ягоди и всъщност след това трябва да навлезе в нещо много тясно профилирано и всъщност в момента те обикновено са възрастни хора, разбира се, да ги накараш да направят неща като зелен грозобер и такива практики, които са вече част от съвременното винопроизводство, е много трудно и е абсолютен психологически процес и изисква много усилия. Дори на наша лоза си спомням, че беше абсолютна драма да се направи зелен грозобер, защото, както те казват, обработваме шефа да не го правим. И аз питам защо трябва да го направим. И те казват, защото е разхищение. И наистина, ти трябва малко като да имаш няколко деца и да си избереш едно да отиде в колеж, нали? Малко е сложно да ги отрежеш, да ги оставиш на земята тези грозове, които имат пълен потенциал да озреят и да продължаваш напред, за да получиш по-висока концентрация, за да бъде по-качествен продукт на финала. Много ми е интересна вашата история. Аз си препоръчвам на нашите слушатели. Разбира се, публикувал съм линк във Facebook профила на Дарик Кафе към Еносиасти и разбира се към babic.bibendum.bg. Криси, не си ти спази обещанието тук за едно червено пино нуар. Да, ще си го запазя за следващия път, за сряда. Така преглъщах, даже имах тук гости и ги изгоних специално да не опитват с мен. Няма да навлизам в подробности, защо. Да. Шегува се, разбира се, но следващите истории предстоят и другата седмица, в сряда и в петък. Аз ви желая успех и хубав ден. Благодарим. Един век правене на вино заслужава много повече от една история. Преживей своята винена история отново, като ни я разкажеш.